Въпреки че е наясно с връзките на олигарха, обвинен по закона Магнитски за корупция, Делян Пеевски, който цял живот е свързан с мафиотския елит, като Илия Павлов, Ахмед Доган, основателят на ДПС, реши да работи с него. Очевидно за лична изгода и за да задържи политическата си власт, която напоследък бързо намалява. След като осъзна, че и Пеевски го е предал, Доган се опита да се представи като добрият, но вече беше твърде късно. Сега ставаме свидетели на множество членове на ДПС, особено кметове на малки градове и села и техните приближени, които излизат на протести в защита на Ахмед Доган. Те обаче протестират не толкова заради него, а защото след загубата на неговата власт, Доган вече не може да защити кметовете и бизнесмените, които са участвали в корупционни схеми, използвайки държавни средства за свои цели, без да бъдат подлагани на проверки и одити. Доган и ДПС дълго време бяха като чадър между тях и държавата. Сега всички тези хора се събират на протести, за да спасят Ахмед Доган, защото без неговата защита цялата им настояща и минала корупция и незаконни схеми ще излязат наяве, което ще доведе до сериозни санкции и дори затвор. Пример за това е кметът на малкия град Кубрат, Алкин Неби, чиято корупция беше разкрита само седмица след като Доган загуби властта си. Мафията е овладяла държавата. Споделяте това, че всички да чуват истината. България първо. Продажни политици в затвора. Бъдете живи и здрави, драги слушатели.